Казвам се Мария Андреева, на 10 години от град Пловдив. Учител ми е господин Василев, свира с госпожа Мария Заваринова. И произведението ми е соната от Хендел, първа част Сицилиана и втора част Жига. Искам да съм на този конкурс, защото харесвам да свира на флейта и наслаждавам се, когато свира на нея. Thank you.